Започваме ремонт на апартамент в Манастирски ливади, приятели. Даже вече го преполовихме. Елате да видите какво прави. Ето го колегата действа по банята. Излепили сме и коридора. Каченият таван с вата е готов. Ето шини за вградено осветление. Тук скрит перделък. Насякъде е окачен таван с вата. За шумно, топлоизолация. Стаите също. Ето тук окачен таван, лунички, скрит перделък. Общо взето, ако ви предстои на вас ремонт, може да ни звъннете, да ни пишете. Правим безплатни оферти.